Здравейте, в този момент в Министерския съвет започва брифинг на Националния оперативен щаб с актуална информация за епидемичната обстановка и въведените противоепидемични мерки в страната. И от третата вълна с COVID-19. Успяхме да постигнем това, което си бяхме поставили за цел и това, което много пъти говорихме пред вас. Няма нито една червена колона в страната. Когато ме попитахте кога ще можем да коментираме какво ще се случва в страната, ви казах, когато изчезне червеният цвят от тази графика. Постигнахме го. Постигнахме го благодарение на това, че през цялото време ни водеше разума, интелекта на нашите експерти, които стоят тук на масата, и дисциплината. Убеден съм, че с това поведение много скоро България ще се превърне в пример за постигане на резултати с разумни и последователни действия, такива резултати, каквито не могат да бъдат постигнати в много европейски страни. Но на първо място искам да благодаря на всички български граждани, на тези, които повярваха в необходимостта от мерките, на тези, които се довериха на гласът на науката и не послушаха гласът на популизма, на всички онези, които си носеха маските там, където те бяха задължителни, на тези, които вярваха, че е по-добре да си останеш вкъщи, отколкото да отидеш на масово събитие. Благодаря ви, българи! Искам да благодаря на всички колеги от Националния оперативен щаб, на постоянните членове и на асоциираните такива, за това, че през цялото време не отстъпваха от медицината, за това, че ние не се лъкатушехме във вземането на решения, а бяхме последователни през целия път до сега. Благодаря на всички. По отношение на ситуацията за изминалото денонощие, 14179 са изследваните проби. От тях 7549 са с PCR тестове, 6630 са с антигенни тестове. 2004 са новите случаи. Това прави 14,1% от всички изследвани проби. От тях 1144 са с PCR тестове, 860 са с антигенни тестове. 274 са ново хоспитализираните българи. 55 години е тяхната средна възраст. 74 са лицата под 19 години. 8435 са настанени в лечебните заведения. Тук също наблюдаваме трайна тенденция за намаляване. 786 са настанени в интензивните структури. Задържаме хората, които са настанени в интензивните структури, като тук експертите отчитаме, че се наблюдава по-тежко протичане на заболяването по време на третата вълна. 3937 са излекуваните, като тук запазваме трайна тенденция за по-голям брой излекувани спрямо по-голям брой потвърдени случаи. 318210 е общият брой на излекуваните, 100 българи са загубили живота си. 15618 са жертвите до момента от началото на пандемията. На национална база броят, процентът на заетите легла за неосложнени пациенти е 61, за интензивни пациенти е 65. Броят на лекарите, които до настоящия момент, на медиците, са с положителни проби от COVID, са 12979, активните случаи са 1108, 988 са тези на домашно лечение, 120 са в лечебни заведения, 13 са в интензивни структури. Да, постигнахме много, постигнахме го с изключително целенасочена политика, но за да удържим постигнатото, има две задължителни условия, които трябва да спазваме.
Първо, да продължим и да запазим темпа на вакцинация, който през месец май може да достигне до 50 000 вакцинирани на ден. За целта днес в 12 часа ще направим вакцинационен щаб, на който трябва да вземем две решения. Първото решение е какво правим с вакцината на Janssen на територията на страната. И второто решение – можем ли да си позволим отварянето на зелени коридори и пета фаза, ако оставим възрастните хора и тези с хронични заболявания да се извършват вакцинациите им от общо практикуващите лекари. Искам да чуя мнението на всички експерти, за да вземем това решение. Второто задължително условие е спазването на противоепидемичните мерки, носенето на маски, избягването на масови събития. Всичко онова, което трябва да бъде запазено и съхранено, а не да се водим от емоцията и радостта от постигнатите резултати. Защото тази победа е крехка. Тази победа се дължи на усилията на всички български лекари, сестри, санитари. Но ние няма да забравим и загубените човешки животи. Това ни тежи най-много. Затова благодаря на всички, които спазваха мерките. Трябва да ги спазваме. Още месец-два, докато постигнем колективният имунитет от поне 60% вакцинирани българи. Можем да го постигнем най-рано в края на месец юни. Реалистично в края на месец юли и в най-лошия вариант края на месец август. Всичко зависи от темпа на вакцинация. Доцент Кунчев. И малко статистика. 14-дневната заболяемост за страната е 460 на 100 000. Всъщност, реално, вчера ние достигнахме 400, но това ще се отрази през следващите седмици. Това ни отрежда 14-то място в Европейския съюз и Европейското икономическо пространство и 5-то място на Балканския полуостров. Преди нас в Европа са Кипър, Швеция, Сан Марино, Хърватска, Франция, Андора, Унгария, Полша, Нидерландия, Естония, Словения и Люксембург. На Балканите с по-голяма заболяемост от България са Турция, Сърбия, Северна Македония и Косово. По отношение на 14-дневната смъртност, която за този период е 23 на 100 000 при нас, сме на второ място в Европейския съюз след Унгария, която е с 35,7 и на трето на Балканите след Босна с 30 и Северна Македония с 24 на 100 000. Вътре в страната продължава тенденцията на намаляване на заболяемостта, като две области, Разград и Видин, вече са под 300 на 100 000. Но да започнем с тия, които са с най-висока заболяемост. Това са Варна 626, Русе 623, София 621, Перник, Добрич и Софийска област с около 550. С най-ниска заболяемостта, както вече казах, в Разград и Видин под 300, Плевен 336, Кърджали 346, Велико Търново 359 и Пазарджик 360. Най-радостното за мен е, че все още кривата стръмно спада на втората вълна, вървим към подобряване, но по-радостното е, че сега вече я последва и кривата на смъртността и на хоспитализираните, която макар и много така бавно, много слабо, но започна да следва кривата на заболяемостта. Това, което бих искал да кажа е, че най-глупавото нещо, което може да направим е да опропастим тия резултати, ако допуснем по време на дългите майски и великденски празници да осъществим тесни контакти, особено в районите с висока заболяемост, което неминуемо ще се отрази на общото ниво на заболяемостта. Не трябва да се сваля бдителността, въпреки добрите тенденции. На двуседмична база по брой на заразени на 100 000 души ние имаме намаление с около 40% по-малко. На едноседмична база, последната седмица, това е 25%. Актуалното число към днешния ден е 407 на 100 000 души. Наистина има стръмно спадане, но то няма да бъде до безкрайност,
най-вероятно до другата седмица. Починали на 100 000, там се пречупи пика и в момента смъртността е 22,6 на 100 000. Намалението на едноседмична база е с 3%, а на двуседмична с 5%. Задържането в интензивните клиники е особено тревожно. Също така и в лечебните заведения не особено отчетливо е спадането. От 13.04, където сме имали 9970 хоспитализирани, сега имаме 8435. Като казах другата седмица, имам в предвид, че ако спада още заболеваемостта, а тя вероятно ще спада все още, другата седмица може да посрещнем покачването на заболеваемостта с доста пълни болници. Те едва ли ще се изпразнат. Миналото покачване на по-отчетливо покачване на заболеваемостта, имахме резерв от легла повече от 80%, ако си спомняте, по данни, които изнася министър Ангелов. Както сега изнесе, че около 60% са заетите легла, малко по-висок процент на интензивните легла. Предишното покачване започнахме с по-малко от 30% заети легла. Това не е за пренебрегване, защото здравната система може реално да бъде пренатоварена за много по-кратък период. Затова във връзка с настъпващите празници, наистина бдителността трябва да бъде много повишена. Да, нищо не е свършило. Знаете, че през летния сезон в цялото Южно полукълбо пандемията се развиваше с изключително сериозни размери. Така че не виждам, не би трябвало да се успокояваме с това, че идва лятото. Миналото лято, знаете, че ние бележихме едни доста сериозни скокове в заболеваемостта, въпреки топлото време и въпреки повечето открити контакти на открито. Надеждата е във ваксината, което е безспорно. Има няколко държави, които специално ги следа за себе си, защото искам да имам и аз сламка за надежда, не само да следа лошите неща. Едни от държавите, които следа с особен интерес, това са Нова Зеландия, Австралия, Сингапур и Тайван. Ние миналата пролет пропуснахме да се наредиме в тия държави, които да се борят за COVID-0. Те успяха да го наложат. Китай е в същото положение, Виетнам е в същото положение. Те не допуснаха разпространението на COVID в страните си. И може би това е най-правилната тактика. И до днес мисля, че това е най-правилната тактика. Но така или иначе това е пропусната възможност. Трябва да гледаме какви са новите възможности. Новите възможности са вакцинация. Израел е особено показателен пример в тази насока. Онзи ден Великобритания имаше само 4 души починали. 4 души починали. Ние имахме над 200 тогава. Това е достатъчно показателно за какво говорим. Те имат няколко десетки милиони вакцинирани. В Израел има 0 ново заразени и 0 нови смъртни случаи. Това е, според мен, достатъчно сериозен аргумент за ползата от вакцинация. Знаете какъв пример дадоха те на света, как може да се вакцинира огромна част от населението и да се ограничат. Разбира се, дисциплината е едно нещо, което не бива да се забравя в тези. Сингапур, знаете, миналата година по това време се го давах за пример, то Сингапур. Сингапур, въпреки че преживяха една втора вълна, спомняте си, в едни общежития на работници, които не са коренни жители на Сингапур, където възникна един взрив на над 20 000 души настанени в тези общежития,
те успяха все пак да го ограничат и да доведат в крайна сметка заразеността и заболеваемостта до нула. Същото се случи август месец миналата година в щата Виктория, в Австралия, където Австралия наложи забрана за движение между отделните щатове, а в Австралия, в щата Виктория, на 8 август, бяха регистрирани над 500 случая на заразени. Това беше най-тежкото положение във всички щатове в Австралия. Какво направиха те? Локдаун. И октомври месец те регистрираха 0 заразени. И продължават да са 0 заразени. В момента в Австралия, Нова Зеландия, Сингапур, всъщност не в Сингапур, Австралия, Нова Зеландия и в Тайван всичко работи. Предприятията работят, училищата учат, ресторантите са отворени. Абсолютно целият социален живот продължава така, както е продължавал. Желая весели празници на всички и нека да бъдат весели и отговорни празници. Да не забравяме каква опасност виси все още над главата ни. Благодаря ви. Кирилов, за ваксината на Янсен и за доставките в страната на ваксини. Добър ден. Европейската агенция по лекарствата продължава да извършва анализ и оценка на наличните данни за всички разрешени за употреба ваксини. В началото на седмицата ЕМА потвърди положителното съотношение полза-риск на ваксината на Янсен. След допълнителния анализ на данните за безопасност, предоставени от приложението на ваксината в Съединените американски щати, което позволява на държавите в Европейския съюз да продължат техните вакцинационни кампании, включвайки и тази ваксина. Миналата седмица на 15-ти беше извършена първата доставка в България, 14 400, като днес очакваме информация от компанията и за следващата доставка. Първоначалните данни са за 26 април, 24 000 дози. Анализа на Европейската агенция е извършен в контекста на предимствата на тази ваксина, именно, че е еднодозова, лесните условия за съхранение, факта, че клиничните изпитвания са провеждани в САЩ, в Бразилия и в Южна Африка, с което се покриват актуалните варианти на SARS-CoV-2, с което до голяма степен се гарантира ефективност на ваксината при тези варианти. Така че всички тези данни са взети предвид при извършване на оценката и потвърждаване от ЕМА на положителното съотношение полза-риск. Продължава оценката и на ваксината на AstraZeneca. Днес отново заседава Комитета за лекарствени продукти за хуманна употреба към Европейската агенция. Очакваме към края на деня да приключи заседанието и утре ЕМА да оповести резултатите от него. Предния път ви казах, че всички държави членки предоставят допълнително информация за броя заразени лица, за броя хоспитализирани, за броя смъртни случаи, именно за да може да бъде направена допълнително оценка на съотношението полза-риск, тъй като към момента данните за безопасност бяха анализирани от ПРАК. Именно за това сега CHMP извършва допълнителен анализ на предимствата на ваксините, така че очакваме в следващия утрешния ден вече да има и пресъобщение от страна на Европейската агенция с официалното становище. По отношение на останалите ваксини, които към момента все още нямат разрешение за употреба, продължава оценката на ваксината на CureVac, на Novavax. Очакванията са за становище на ЕМА около месец юни или юни или юли. Също продължават преговорите с производителя Sinovac от Китай
и с института Гамалея за руската ваксина. Няма актуализация на информацията спрямо от предишната седмица. Очаква се да бъде извършена инспекция на място в Русия през месец май, след което ще получим информация и за това, кога се очаква официалното становище. По отношение на доставките на останалите ваксини, стана въпрос вече, че имаме потвърждение за близо 5,5 милиона дози, които да бъдат доставени през второ тримесечие, от април до края на месец юни. 3,5 милиона от тях са от ваксината на Pfizer-BioNTech, 420 хиляди от Moderna, около милион от Оксфордската ваксина и 550 хиляди от ваксината на Janssen. За Pfizer и за Moderna вече имаме разпределение по седмици. Следващата седмица от Pfizer очакваме 140 хиляди близо дози. От 4 май седмичните доставки ще бъдат по 274 хиляди, а от 31 май по 410 хиляди. Moderna също ще доставя вече всяка седмица, тъй като доставките до този момент бяха през две седмици. По 36 хиляди ще бъдат доставките, като последните две седмици на юни ще бъдат увеличени на 41 хиляди дози. Именно поради тази информация имаме основание да считаме, че в следващите седмици значително ще се увеличи темпа на вакцинация. Надяваме се компаниите да изпълнат своите ангажименти. Потвърждава се информацията, че се очаква в следващите седмици, специално по отношение на ваксината на Pfizer, да има промяна в условията на съхранение, т.е. за по-дълъг период да може да се съхранява от 2 до 8 градуса, което също ще бъде изключително улеснение за медицинските специалисти, за вакцинационните пунктове. Това е към момента по отношение на актуална информация от Европейската агенция. Благодаря ви. Въпроси? Добър ден от ПИК. Въпросите ми са следните към вас, министър Ангелов, и към всички останали членове на щаба. Разговарял ли е доктор Симидчиев с вас, за какво? И някой от вас получавал ли е предложение да продължи работата си в евентуалния следващ щаб, понеже се говори за това? И при положение, че влезем в нов изборен цикъл, което никак не е изключено на този етап, вие ще продължите ли по същия начин да работите и да ни информирате ежеседмично, защото долових и във вашите думи, и в думите на професор Мутафчийски нещо прощално. Много интересен прочит имате на събитията. Нека да ви кажем нещо, в което винаги съм вярвал и аз, предполагам, че и колегите лекари на масата. Ние сме лекари до гроб, политици или началници, или каквито и там други позиции да имате, те са до време. Дали ще продължим да даваме тези брифинги ежеседмично, много зависи какви ще бъдат решенията, които ще бъдат взети в държавата. Те могат да бъдат взети от Народното събрание, могат да бъдат взети от президента. Това, което ние трябва да правим като лекари, като експерти, като длъжностни лица, ако щете до момента, ние ще си изпълним нашите ангажименти към българите до момента, до когато това трябва да бъде направено. По отношение на въпроса ви за доктор Симидчиев, да, той се обади с идеята да направим среща, на която да обсъдим важни въпроси. Разбира се, тази среща ще се състои днес в Комисията по здравеопазване пред всички вас, където ще дискутираме всички въпроси, свързани с пандемията, свързани с здравеопазването. Но това, което искам да кажа, е, че ситуацията е много сериозна. Вирусът, да, третата вълна ще отмине, вирусът ще остане и от много зависи как
какви решения ще се вземат и как ще се вземат и колко бързо ще се вземат. Ние много пъти сме показвали пред вас вземането на бързи решения в много трудни моменти и не сме се страхували да ги вземем. Понякога сме изглеждали непоследователни. Трудно сме били разбирани, но в крайна сметка виждате, че успяхме да се справим и с първата, и с втората, и с третата вълна. Пак държа да го кажа, може нескромно да звучи, много държави не успяват да го направят. Много се говори в момента. Много се говори, много идеи хвърчат във въздуха от една страна, от друга страна, от експерти, от политици и така нататък. В нашето поле няма място за политика. Тук се касае за живота и здравето на хората. Тук място за политика няма. И вчера, ако отидох в Народното събрание, отидох с една ясна идея, с нормален тон, наистина залата ми се стори много по-разумна от залата предния път, когато видях. Да, понякога разумът надделява тогава, когато човек почна да изтрезнява от емоциите си. В крайна сметка исках да дам ясен знак, че протягаме ръка към всички. Много пъти съм ви го казал, здравеопазването няма цвят. Хората са си хора. И от едната, и от другата, и от третата партия всичките имаме червена кръв. Не сме от благородниците, които имат синя кръв. Всички сме нормални хора и сме равни пред смъртта. Колкото и да звучи грубо. Ние сме лекари, казваме винаги истината в очите. Така че днес ще имаме възможността да защитим всичко това, което сме правили до момента, да го аргументираме. Разбира се, ако се състави правителство, за нас ще бъде много добре, ще имаме възможността да си починем, защото нито един от присъстващите тук на масата за последната година не си е видял семейството и е платил високата лична цена, която е лична. Тя за това се плаща лично. В тази връзка, ако това не се случи, на ход е президента, разбира се, ще се състави евентуално служебно правителство. Всичко е въпрос на решения. Но решенията трябва да бъдат бързи. Това, което днес видях в залата преди да дойда на брифинга, ясно е, че вече замериса на избори и, за съжаление, започнаха предизборните кампании още преди да сме надживели предходната предизборна кампания. Ако продължаваме с такъв тип говорене, нашия фронт е един в тази ситуация. COVID. Не можем да си позволяваме да лъкатушим. Здравейте, три въпроса. Първо, относно великденските празници. Добре. Припомням ви, някой от вас получавал ли е предложение за работа в следващ щаб? Аз лично не. А останалите членове? Не. Добре, това исках да знае. По отношение на великденските празници, както предупредихте да се избягват близки контакти и преклени струпвания, искам да ви попитам какви ще бъдат мерките във връзка с цветница и Великден, когато обичайно хората посещават църкви и храмове. Какви ще бъдат конкретните мерки за тези празници в църквите и храмовете? Също така, във връзка с наближаващото начало на летния сезон, ясно ли е вече как ще пътуват туристите в България? И относно ваксината на Янсен, казахте, че предстои вакцинация на щаб. Обмисляте ли решение за ограничаване на възрастта, като при AstraZeneca, например, във връзка с случаите на тромбози? Започвам от въпроса ви отзад напред. Няма да сугестирам решенията на вакцинационния щаб. Ще изчакаме да мине и тогава ще ви съобщим всичко. Ще дадем брифинг или ще пуснем прессъобщение с решенията. По отношение на първите въпроси ще обсъдим с доцент Кунчев и с колегите от Националния оперативен щаб какви да бъдат мерките за Великден и как да бъдат разписани, какви указания да бъдат дадени. По отношение на
влизането в страната. Да, обсъждаме го повече от седмица и до края на тази седмица, най-рано началото на следващата, ще имаме мерки, които да бъдат конкретни указания за влизане в страната, касаещи влизането на хора с завършена вакцинация, т.е. вакцинационен сертификат, с отрицателен PCR тест или антигенен тест, тук все още не сме категорични с решенията си, и евентуално преболедували за последните 6 месеца, но пак казах, това са неща, които се обсъждат. Нямаме категорично решение. Когато сме готови, ще ви го съобщим на момента. Министър Ангелов, при наличието на електронната система, която вкарва ред в опашките за вакцинациите, какво налага отварянето пак на зелени коридори? Втория ми въпрос е, преди няколко месеца обсъждахме за преболедувалите, за това, че при тях може да се прилага една доза от ваксината. Това се дели на дневен ред и обсъждате ли го евентуално да се въведе в България? И относно мерките, тъй като мерки ще са ни нужни още месец-два поне, организацията на баловете започва вече да тече. За тях предвиждате ли нещо, за да могат да протекат по най-безопасния за всички начин? По отношение на първия въпрос на зелените коридори, с вакцинационните центрове, които са една част от процеса на вакцинацията, максималният брой вакцинирани лица, които се допускат в вакцинационни центрове в часовете, не преминава 5-6 хиляди души. Също така много разчитаме на общо практикуващите лекари, които получават половината от информационната РНК вакцини. Вече направиха оптимален вариант на работа, така че също да няма чакащи пред регионалните здравни инспекции. Направи се през информационната система възможност да бъдат заявявани количества, съответно да отидат да си ги получат в съответното време. Така че с колегите вчера също бяха представители на Българския лекарски съюз в информационно обслужване. Доктор Брънзов, ще му дам възможността и той да ви обясни какво и как решиха в тяхно улеснение. Министерството на вътрешните работи има възможността да предостави автомобили, които да карат ваксините до отдалечени места, до лекарите, общо практикуващите, които не могат да стигнат до тях. В смисъл, необходимо е достатъчно време, за да скъсим този времеви интервал. Така че тази логистика е направена. Защо мислим да отворим зелени коридори? Защото с темпа, с който можем да си позволим, максимума, който достигаме в момента без зелени коридори, виждате, че е около 20-21 хиляди души. Когато имаме възможност да вакцинираме по 50 хиляди души на ден, имаме толкова ваксини, нашата цел е тази. Да постигнем 50 хиляди души вакцинирани на ден. Защото е много важно да стигнем до този колективен имунитет максимално бързо, за да хвърлим маските, за да почнем да се събираме, за да почнем да виждаме нашите близки. Това е идеята, и което ви говори генерал Мутафчийски преди малко, за държавите, които това вече е почти постигнато. Много хора губят живота си. Ясно е, че ваксината е единствената ни надежда и спасение. Доказват го фактите. Лекарите постигнаха колективния си имунитет и в момента много малко лекари губят живота си от COVID-19. В момента имаме нова вълна на желаещи учители от втора фаза за вакцинация. Нека да кажем, че България е една от малкото страни в Европейския съюз. Броят се на пръстите на едната ми ръка, която приоритизира българските учители. Направили сме го с ясното съзнание за приоритетите, които стоят пред нас. По отношение на едната ваксина, вероятно сте пропуснали съобщението миналата седмица, което направихме след вакцинационният щаб. На него присъстваха и представители на експертния съвет по имунология в лицето на професор Мурджева. Тук е и доцент Кунчев и колеги, които присъстваха, професор Гигов, господин Кирилов, професор Балтов, доктор Брънзалов, доктор Пенчев, на който вакцинационен щаб взехме решение, че ще се поставя такава ваксина на преболедували след 6 месеца от преболедуването. Така че
три месеца след преболедуването и след това вакцинацията след определено време. Това бяха решенията, които тогава оповестихме. Така че няма да бъде с една вакцина. По отношение на мерките, със сигурност мерките трябва да продължат. Аз лично смятам, че извънредното положение трябва да продължи. Доцент Кунчев вчера входира доклад, с който предлага то да бъде удължено. Ще бъде удължено с един месец. Пак казвам, ще дадем възможност на всички, ако тези, които идват след нас, преценят, че не трябва да има извънредна епидемична обстановка, да имат възможността да вземат това решение. Ще го удължим с месец. Разбира се, мерките, които се вземат, ще ви бъдат съобщени както за великденските празници, така и за всички неща, които предстоят. Много внимателно трябва да бъдат отпускани, много внимателно трябва да бъдат следени. Отново държа да подчертая, че е важно всички показатели да се следят на 12-часов интервал и да се наблюдава всяка една тенденция. Понякога най-малкото отклонение може да доведе до съществени промени след седмица-две. То трябва да се наблюдава и анализира в детайл. Това бяха трите въпроса. Два въпроса от Марица, ако позволите. Първият, схващам от думите ви, предвид опасенията за събирания по Великден, сегашните мерки ще останат поне 10-14 дни след Великден. Така ли предвиждате горе-долу? Говори общите мерки. И втори въпрос, чета доста сериозни източници за повишение цената на ваксината на Pfizer-BioNTech, предвид явно спирането на Астра на доста места. Има ли покачване на цената на тази ваксина конкретно за България и трябва ли България да доплаща някакви пари или пък е част от някакви европейски договори? Защото информациите са за покачване от 3-4 евро до 10 евро. Благодаря. По отношение на първия въпрос, за мерките ще ги обсъдим още веднъж с доцент Кунчев и с националния щаб и ще вземем решение кое трябва да остане, кое може да бъде разхлабено или затегнато. Това ще бъде решение, което ще вземем и ще предложим с ясното съзнание защо го правим и какво остава. По отношение на ваксината на Pfizer и цената, не мога да ви документирам цена, договорите са конфиденциални, това е становището на Европейската комисия, която договаря количествата и цените от името на България на база решение на Народното събрание. Добър информационна ден. Агенция БГН, здравейте и от нас. Заповядай, аз съм кавалер. Айде, давай. Добър ден. Бих искала да попитам заболеваемостта на вашата графика, министър Ангелов, в червен цвят на какво съответства? Към каква заболеваемост се стремим? Тоест... 600 на 100 хиляди души да, okay. Е в моята графика. Попитах, защото на Националния център по заразни и паразитни болести... 120 на 100 хиляди. Точно така, да. Окей. Okay. Към каква заболеваемост се стремим? Тоест какво е добре, така да се каже? Правилото на Мечо Пух. Не, то е колкото повече, толкова повече. Ама точно не... така. Колкото повече надолу, толкова повече. Колкото по-ниска заболяемост, толкова по-добре. Добре, а как се стремим тогава към тази по-ниска? С мерките, които вземаме. И мисля, че го виждате, как го постигаме. От черни колони стават жълти, зелени. Добре, докато няма ново избрано правителство, действа този щаб. Нали така? Докато няма ново избрано правителство, действа това правителство съгласно Конституцията. А този щаб, виждате, че заседава независимо от всичко това, което се случва в държавата. Ние сме отговорни хора и лекари. Ама щаба е към правителството, затова го обвързах. Щаба е консултативен орган към министър-председателя. И вече БГН, здравейте и от нас. Няколко въпроса. Първи въпрос е с отпускането на мерките, дали ще бъде освободена възможността да се издава така наречената работна виза за чужденци? Тъй като от 16 февруари вие сте удължил и забранил възможността да се издава тези визи с заповед. Втория ми въпрос е свързан с това, дали човек, който си прави вакцинация в Стара Загора, може да си направи втората доза в София. Защото по система няма как да заявят такава възможност. И третия вариант е дали... И третия въпрос е дали когато постигнем колективния имунитет, наистина маските ще останат в миналото. Благодаря.
Тогава, когато се постигне колективен имунитет, това означава, че заболяването няма да изчезне, но възможността му за предаване и разпространение в обществото по принцип намалява и последствията ще бъдат минимални. Това имам предвид, когато казвам, че няма да бъдат използвани маски, т.е. ние ще възстановим социалните си контакти. По отношение на работната виза обсъждаме всичко това, което питате и много скоро ще имаме заповед, която ще издам, свързана с влизането в страната. Там ще бъде визирано и това. Третото за ваксините. Една ваксина направена в друг град. Може ли втората и доза да се направи в София? Всеки българин може да се ваксинира навсякъде, където реши. Разбира се, зависи от възможността на вакцинационните центрове. Няма забрана някой, който е вакциниран на едно място, да се вакцинира на друго. Самите вие видяхте, че аз го направих още в самото начало. Исках да ви дам ясен знак, че това е възможно да се случва и занапред. Защото вече има откази от лични лекари, които отказват да правят втора доза. По принцип, личният лекар за това е личен, защото обслужва определени хора, които познава. Не мислят, нали така, доктор Бранзалов? Извинявайте, само още един въпрос във връзка с Цветница да поясним, тъй като тя все пак е в други ден. Кога ще обявите мерките за църквите за Цветница? Ами аз бях категорично ясен. Казах до края на тая седмица, най-рано следващата. И ден. Добре, тогава по-конкретно. Тази седмица не е изтекла още. Въпросът е основния около Цветница е дали отците могат да подават осветени върбови клонки. Това е основния акцент, защото миналата година не можеше. Нека да не се бъркаме в Божиите работи. До края на тази седмица ще имате решение за Цветница. Здравейте, въпроси от Нова телевизия. Първо относно... Доктор Брънзелов иска да каже няколко думи за ваксината и за това, което казах за решенията вчера с информационно обслужване. Така, първо за ваксината бих желал да дообясна. Когато даден пациент е вакциниран в друг град и пожелая да бъде вакциниран или при личния си лекар, или в вакцинационен кабинет в друг също град, няма проблем да му бъде поставена ваксината по принцип. Всяка една ваксина, която се поставя, на секундата се качва в Националната здравно-информационна система. Обаче проблема, когато се отиде в друг град, идва от там, че на местото, където се е обърнал този пациент, дали това лечебно заведение, било то практиката на общо практикуващия му лекар или друг вакцинационен кабинет, разполага точно с тази ваксина, където е вакциниран първия път, и дали има нужната бройка от пациенти, на които тя трябва да бъде поставена. Знаете, че в едно флакон, че има различни по брой дози. От тук може да се създадат по принцип проблеми, за да може да се спази срока. Всяка ваксина има точно определен срок за поставяне на втората игла и съответно набора на определена бройка пациенти. Да, проблем има, но той не е нерешим. Във всички случаи, след като най-скоро време, ни е обещано и ще го има, ще се случи достатъчно брой от всички ваксини в България и всяко едно лечебно заведение ще може да ги заявява. Как общо практикуващите лекари ще заявяват необходимите им ваксини за техните практики? Да, вчера се проведе такава работна среща. Нещата са много напреднали. Много скоро ще бъде въведена една електронна платформа, на която всеки един общо практикуващ лекар ще изпраща заявка по електронен път със собствения си електронен подпис. Знаете, всички общо практикуващи лекари разполагат с такъв. Където системата, подадена по РЗИ, количествата, които са заделени за общо практикуващи лекари, те да вакцинират в тяхните практики, ще отчита, без да има субективен фактор, абсолютно автоматично ще се попълват количествата, които са заявени от общо практикуващи лекари. За пояснение, обаче, понеже не може на един общо практикуващ лекар, ако има нужда от 5 флакона,
да му се дадат 5, а по друг да има нужда от 2, на него никакъв да не се даде. Тази система ще нарежда по времето, което е зададена молбата, за точно определен вид ваксина, повтарям, ще има право на избор, ще нарежда по времето, по което е подадена молбата, по един флакон, докато се изчерпи последния заявил. Ако броя на флакони са повече, започва пак по същия хронологичен ред. И използвам случай да призова и моите колеги за още малко търпение. Тук действително ще имаме следващи дни малко така проблеми, защото идва време за втората игла на поставянето на РНК ваксините. Прави се всичко възможно да няма струпвания. Само в София ще трябва да се раздадат на поне едно 500 практики в порядъка на 3 дена голямо количество ваксини, защото те са заделени точно за тях. Тук няма мърдане. На 21-я ден трябва да се сложи втората. Да призовавам към още малко търпение, когато заработи електронна система, когато има достатъчно количество от всички ваксини в България, нещата няма да седат както са сега. Действително има затруднения, но те са решими тези проблеми. Благодаря. Благодаря на всички. Приятен ден. Министър Ангелов, само още един въпрос. Казахте, че вие сте нощ консултативен орган към министър-председателя, а не към Министерски съвет. Освен обаче, че е в оставка, министър-председателя в момента е и в отпуск. В тази връзка, на кого сте подчинени към, и в болничен, може би, да? На кого сте подчинени вие и каква е юридическата стойност на взетите решения от нощ при това положение? Да ме питате на кого съм подчинен аз е странно. Нощ. Вие казахте, че е консултативен орган към министър-председателя. Нощ е консултативен орган към министър-председателя. Той го консултира. Решенията се вземат от министра на здравеопазването по предложение на главния държавен здравен инспектор. Министър-председателя обаче в момента е в отпуск. И искате да кажете, че държавата няма министър-председател ли? Ами вие кажете, вие казахте, че сте подчинени... То е ясно. Има министър-председател, който замества министър-председателя. Нещата са законови и те са ясни. Извинявайте, последен въпрос от Нова телевизия преди малко не успях да го задам. Тъй като не говорихме днес за мутациите и за щамовете, има ли някаква допълнителна информация за българската мутация, за която говорихте преди седмица? И се появи информация и за нова мутация на вируса, комбинация от 3 различни щама. Има ли информация, тя достига ли до Европа и какво също? Само да кажа нещо, че тези мутации, за които говорите българските, това, което съобщи професор Кантарджиев, е факт. Хубавото е, че този вид вариант на вируса се влияе от ваксините и може да бъдат хората спокойни, че няма никаква опасност, по-различна от тази, каквато е до момента. Благодаря ви. България излиза и от третата вълна на COVID-19. Няма нито една червена колона в страната. Това беше постигнато благодарение на разума и интелекта на специалистите и на българите, каза министъра на здравеопазването в оставка Костадин Ангелов. Тази победа е крехка, тя се дължи на хилядите български медици още месец-два, докато постигнем колективен имунитет от 60% вакцинирани. Затова апелира Костадин Ангелов. България на 14-то място в Европейския съюз. Кривата на заболеваемостта спада, акцентира доцент Ангел Кунчев. Генерал Мутафчийски заяви, че се пречупил пика на смъртността и апелира за спазване на мерките по време на предстоящите празници. До края на месец юни ще бъдат доставени 5,5 милиона ваксини. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмите на Българската национална телевизия.